Здравейте! Днес облачността над страната ще е значителна и на много места, главно около и след обяд ще превали дъжд. Вятърът ще се ориентира от северо-запад, в източна България от север-северо-исток и ще е доумерен и с него ще започне да прониква студен въздух. Температурите днес ще се понижат и максималните ще са между 12 и 17 градуса, все още на места в югоизточна България и до 20. В планините на много места днес също ще превали дъжд, а над 1700 метра сняг ще духа умерен северо-западен, побилата югозападен вятър. Максималната температура на височина 1200 метра ще е 7 градуса, а на 2000 метра около 1. Над по-голямата част от Европа ще бъде облачно, валежи от сняг ще има в Европейска Русия, Прибалтика, Беларус, Полша, а също и над южните райони на Германия. Над централното Средиземноморие облачността ще е значителна с валежи от дъжд в планинските части на Италия и от сняг. Предимно слънчево ще бъде времето над по-голямата част от Пиренейския полуостров, Франция и южните райони на Британските острови. На Балканите ще има валежи от дъжд, а на места в северо-западните райони и от сняг. У нас в средата на седмицата температурите още ще се понижат. В сряда над източната половина от страната и в планините ще остане предимно облачно, на места с слаби превалявания. В четвъртък ще е почти без валежи, но ще е най-хладно, с максимални температури между 8 и 13 градуса, а минималните ще са между минус 2 и плюс 3. В петък сутринта ще е по-студено, но дневните температури слабо ще се повишат. Такава е прогнозата за времето. Хубав ден!